Аз съм роден през една друга епоха. Израснал съм в едно село в поречието на Русенски лом. Това е горе за лятото, ваканциите. Свобода общо взето. Момчешка работа по белите. Постоянно. С прашката в ръка и прозорци чупени. Не, животинки не. Много ме беше жал за тях. Какво ли? Занимавам се с колене, с ремонт на автомобили, напоследък с изработка на колички за животинки. Казах, че не ги задържам, защото те, животинките бързат. Тоест аз бързам те да си ги получат. И каквото се направи, това е пък на едно от най-известните котета в България, котето Сиси. Това е старата й количка. Жената, която се грижи за него, много си го обича и постоянно си пуска снимки в групите за животни с Сиси, с приятеля и Сишчо, как си приказват, и котето как се разхожда. Това е старата. Има друга. Спокойно. Сиси точно няма да оставим без количка. Тя си ми е едно от любимите котенца. Една позната имаше нужда от такава количка за възрастно куче и получи се първата. За жалост кученцето не можа много да я ползва. Животинките си имат нужда от такива неща. Се оказа, че това, което го има на пазара, едно, че се прави по поръчки, дълги срокове, друго, че цените са такива, че не всеки може да си ги позволи. За мен е срамота по някакъв начин да искаш такива големи пари за нещо, което не струва толкова много. 1, 2, 3, 4. Това влиза в една количка и коланчета. Трябва да са шарени, да ги виждат животинките. Не, аз не искам някой да ме плаща за това, което го прави. Значи, другия въпрос е, че има хора, които не искат да остане така без последствия, нали? И искат да дарят нещо да има за следващите. Но като идея не искам пари за тези колички, които ги изработвам. Те си за моя сметка, естествено, и с помощ на хората. Значи, то не знам дали е странно, но правил съм за едно пиленце, за едно патенце. Патето Себастиан, той е такова от Русе, и за едно търлещче. Тетрадка. Всяко задраскано е готова количка. Преди година бяха 600, сега сигурно още 200 горница има. Какво стана сега? Няма да... Само показваме този път. Няма да правим. Значи тя помага. Ало? Да, на телефона. Ето така е по цял ден. 3-4 на ден ми се обаждат, пишат хората. Тя целта не е, нали, да се направи една количка и да е готово, качвай го там, дали му е удобно, дали не. Ами ако може да се помогне на самото животно и на хората, които се грижат. Количката е за 2 часа и сега ще сваш направена. Това са едни снимчици, по които става по-лесно. Вместо аз да обяснявам това ми трябва, от тук до там, по телефона и така нататък, по-лесно е с тези картинки човек се опитва и във вестника да се увеличи така снимката няколко път. И от възрастните има тръгнали, които се подобряват при добро лечение и от тези, които са инвалидчета, нали, след някакъв инцидент, пак има тръгнали живот. Понякога се получават нещата. Виждал съм много усмихнати животинки. Както и да го погледнеш. То на себе си колко можеш, на себе си помагаш колкото можеш. Знам ли, някакъв... в един момент съзнаваш, че ние сме егоисти на този свят. Не сме сами тук. Не можеш само за хората да мислиш.
За хората мислиш по един начин, ама за тези, които са до хората, пак трябва да се помогне. И то е свързано с всичко, някаква симбиоза. Не може без животни, не може без хора.